Включени аварийни светлини и жест за помощ насред нищото. Комбинация, която с успех отбива всеки 20-ти шофьор от пътя. Един от последните потърпевши е 30-годишен мъж, който пожела да остане анонимен заради неудобството, което изпитва след случилото се. Значи спрях колата, той дотича до мене, почна да ми обяснява на много развален български, че от Йордания, че са закъсали за гориво и почна да ми обяснява как нямат пари. Немият чужденец първо иска пари, след отказа предлага друга сделка. И в този момент той свали 2 златни пръстена и ми ги даде. Само да може да му дам някакви пари. След това свали 2 златни гривни и ми ги натика в ръцете и каза, че всяка гривна струва по 1000 евро. И аз му дадох. Единственото, което имах, бяха 20 лева и телефона ми. И той им благодаря и изчезна. Съмнението, че сте жертва, идва едва когато еуфорията от магистралната сделка премине. А това неминуемо ви отвежда до най-близката заложна къща или златарско ателие. Светлината разяжда напълно печатъка, значи не е златна. Ако беше златна, ще да се запази метала. Значи това е ментес. Оказва се, че случаите като този са десетки през последния месец. Обикновено извършителите на такива престъпления се представят за граждани на Иран или на Румъния. Задържани за този вид измама все още няма. От полицията апелират да не бъдем лековерни на пътя. За BTV новините от Велико Търново, Мариана Трифонова.